Напълно разбираме трудната ситуация, в която ви поставиха с ненужните промени в Конституцията. Радваме се, че 9-месечната агония приключва. Това заявиха представителите на парламентарната група на Има такъв народ в лицето на Тошко Йорданов, Станислав Балабанов и Ивайло Вълчев, които благодариха за доверието на президента за третия мандат. Ние през всичките тези 9 месеца декларирахме, че за нас това управление е порочно и трябва да се отива на избори. Там да решава суверенът. Някои определят изборите като чухме като хаос, като ненужни. Вчера чухме, че изборите, за съжаление, ще да решава народът. Ние не мислим така, мислим, че изборите са най-висшата форма на демокрация. Така че, господин президент, госпожо вице-президент, ще задържим тази папка само още няколко секунди. Преди да я върнем празна с неизпълнен мандат, защото това е най-правилното за България. Пожелаваме ви сила и мъдрост и от тук нататък нека да решават хората. Веднага след това Румен Радев обяви. Започвам среща с всички потенциални министър-председатели. Днес, утре, ако се наложи в почивните дни. Отложил съм и наситената си международна програма за следващите 10 дни, която включваше посещение на чужд президент и моя официална визита в чужбина. Така че, както и вчера заявих, ще направя всичко възможно този процес по сформиране на служебен кабинет да бъде ускорен.